Церемония по връчване на награди Пловдив за изключителен принос в областта на изкуството и културата. Уважаеми дами и господа, драги колеги, скъпи гости! Ние, работниците от Драматичен театър Пловдив, имаме честта и привилегията тази година да домакинстваме едно от най-значимите събития в културния календар на града – връчването на наградите Пловдив за ярки постижения в областта на изкуствата и културата. Позволете ми няколко кратки думи за добре дошли. Ние, екипа на Драматичен театър Пловдив, вярваме, че в културния свод на града, който така силно и болезнено обичаме, в този невидим свод на духовността са преплетени десетки хиляди човешки гласове, положени са неимоверни усилия, и то при далеч по-трудни условия от сегашните, сред недоимък, бедност, катаклизми, войни, прикрещящи и нетърпящи отлагане социални и обществени нужди. И днес, когато сме се събрали в тази прекрасна зала, когато сме облекли празничните си дрехи, е добре да не забравяме, че сме само брънка от веригата, камъче от градежа, връвчица от здравото въже на пловдивския културен дух. Днес, в този час, е добре мислено да се поклоним на всички преди нас, които също като нас са имали мечти и са ги реализирали, също като нас са срещали трудности, но не са се спирали, също като нас са се чувствали недооценени, а защо не пренебрегнати? Но най-вече вярвали са в спасителната мисия на културата и изкуството. Заради тези именни и безименни труженици и диатри, градът ни е здрав, смислен културен дух, с който така силно се различава и отличава от останалите градове. Дух, който привлича, дух, който увлича, дух, който слага невидим печат върху всеки, който отседне и уседне в този хилядолетен град. Поради тази причина днес ние, работещите в Драматичен театър Пловдив, призоваваме общинското ръководство на града да създаде ежегодна програма за популяризиране на носителите на награда Пловдив сред пловдивските ученици. Срещите с носителите и в различни категории ще даде гласност както на самите творци, така и на самата награда. Ще научи децата, че града не само има своите изтъкнати артисти, но и умее да ги цени в реално време. Създаването на такава програма, убеден съм, ще даде на наградите Пловдив не само престиж, но и пряко въздействие върху самосъзнанието на бъдещите поколения. Дами и господа, давам думата на моите прекрасни колеги Клементина Фърцова и Спартак Апостолов, които ще бъдат ваши домакини в тази празнична вечер. Дами и господа, живеем във времена, в които скоростта се увеличава. Екраните се умножават и ние често нямаме възможност да видим човека до нас, да чуем обикновения човешки глас, да видим гримасата от болка или скрящите очи от радост. Затова днес ние ще ви разкажем за един необикновен телеграфист, живеещ в едно малко градче. Преди години мълния е паднала върху жицата на телеграф и от тогава машината работила рядко. Новините пристигали на части, та се налагало телеграфистът да ги дописва, да ги доизмисля. Понякога пристигала само началната част от веста, друг път отделни думи от нейния край. Мъжът старателно допълвал новината, изписвал я до край, поправил неволно допуснатите грешки, допускал други, от удоволствие да измисля и предава съобщението нататък. Веднага след това разпечатвал веста хартиена лента и я залепвал в дебелата, подвързана с телешка кожа тетрадка.
По незнайни пътища след години тази тетрадка се откри при създаването на музея на Драматичен театър Пловдив. Как и защо е пристигнала при нас, ние не знаем. Открихме цяла колекция пожълтели новини, досътворени и коментирани от ръката на безследно изчезналия телеграфист. Нарекохме ги телеграми до човек. Както и наградите Пловдив, са радостните вести за онези наши колеги, които през годината работеха, не униваха, не се предаваха. Дишаха сценичната прах, разгръщаха пожълтелите книги, пяха, танцуваха, пишеха, търсиха и намираха смисъла в това да си жив, радостен и благодарен. Тази вечер е за всички, които държат върху плещите си свода на културния дух на Пловдив. Да разгърнем книгата на анонимния телеграфист и да чуем телеграмите му до нас. Водолази откриха едни от най-древните мраморни статуи на римски пълководец на дъното на река Рона. За да се знае, че войните и победите, скръпта и пораженията ще минават над главите ни като бавните води на живота. За да се знае, че ще лежим някъде в бързеите на великата река и думите ни ще се вливат в голямото море на останалите човешки думи за човешкото. За да се знае, че наносите ще са пълни с скелети и житни зърна, с откършени клони и пожълтели гласове. Ми възхити и оглушали възторзи. За да се знае, че дори когато бавно потъваме по течението на земята, към нейното сърце, онази вечна река ще разнася спомените за нас, пълководци и триумвири на собственото си време и съдба, за да окуражава смутените богове. Дами и господа, номинации за тези, които чиито думи лежат безсмъртни в пясъците на времето. Категория художествена литература и хуманитаристика. Раздел художествена литература и хуманитаристика. Димитър Гачев за стихосбирката Създател на глобуси. Крум Филипов за стихосбирката Писма до сина ми. Ина Иванова за стихосбирката Нещата, за които мълчим. Наградата ще връчи актьорът от Драматичен театър Пловдив Стефан Попов. Добър вечер! Крум Филипов за стихосбирката Писма до сина ми. Благодаря на всички и от името на тати. Че дадохте толкова много подкрепа, за да направи това, което направи. И много благодаря. Да. Осемдесет и осем килограма прах се изсипват върху главата на всеки човек за една година. В тази лопата пръст, с която ни засипва Господ, често пъти има и прашинки от пустинята Сахара. И всеки един от нас в края на годината се здобива с пустинен двойник от прах. Други наши пустинни двойници ни напускат гората и се заселват в далечни родини. Умесени с родна пръст и семена на глухарчета, те образуват свои сребристи емигрантски колонии. И лети отгоре лопатата пръст на Господ.
И летят двойниците ни, и летят глухарчетата, и лети кълбото на Вселената. И цялото човечество е стаило дъх, за да не избухнат сребърните му катапулти. Дами и господа, номинации за онези, които умеят да запазят глухарчетата на думите с непокътнати ореоли. Категория художествен превод. Раздел художествен превод. Здравка Петрова за художествения превод от руски език на книгата «Всички са свободни» от Михаил Зигар. Васил Самоковлиев за художествения превод от чешки език на книгата «Вита Нова» от Бохумил Храбъл. Стефан Русинов за художествения превод от китайски език на книгата «Безсмъртната смърт» от Лио Цасин. Градата ще връчи актьора от драматичен театър Пловдив Стоян Сарданов. Уважаеми дами и господа, честит празник утре! Най-големия, най-красивия, най-обичания, най-уважавания от всички празници. Нашия празник. За утре! Благодаря. Наградата получава... Не е смешно. Благодаря. Мой приятел, близък, обичан, страхотен, приятел ми от 100 години, толкова го обичам, толкова го уважавам, Васил Самоковлиев! Добра вечер на всички. От това място хората, които застават силно развълнувани, трогнати от вниманието на цялата пловдивска културна общественост, забравят, според мен, най-важното преди да благодарят на хората, които имат заслуга, за да са тук на това място и които имат заслуга за това признание. Хората, които в далечната 1981 година са създали наградата Пловдив. Това са хора, знайни и незнайни, духовни, сърцати, които са намерили един уникален начин в най-древния и най-културен град на България да се почете усилието, старанието, болките и стремежите на огромен брой творци от сферата на културата и изкуството. Много от тях са в отвъдното, светла им памет. Други са се оттегли и да им пожелаем здраве и спокойни старини. А да пожелаем здраве и творчески усилия и много сърцатост на хората, които ни достават тази радост. Да сме тук в тази прекрасна зала и да се радваме на признанието си не само ние, които го получаваме, но и на всички, които са свързани с културния дух на този неповторим уникален град. Естествено, трябва да благодаря и на хората, които имат малка или голяма заслуга, да сте тук смутен. Най-вече да благодаря на големия чешки писател, невероятния разказвач, сладкодумец Бохумил Храбъл, който сигурно някъде високо ме гледа и ми се радва, че в България става все популярен и все популярен. Благодаря на това, че с Анжелина Пенчева, моята прекрасна редакторка, успяхме да му влезем в кожата и години ред се борим да стигне до българския читател и мисля, че сме успели. Благодаря, разбира се, на своите издатели от издателство Колибри, фамилията Вагенштайн, на редакторката си и на колегите и преводачи, които са преценили, че тази красота и то поднесено от стар приятел от преди 100 години, както сам каза, да стигне до мен. Благодаря и на всички. Честит празник!
200 000 човешки имена ще тръгнат на борда на космически кораб към кометата Wild 2. Имената, с които черни, бели, жълти и червени посрещат радостта и скръпта, любовта и раздялата ще се смесят черен прах от опашката на кометата. Години след това, когато жадните астрономи поглеждат към небето, оттам ще валят сребърните имена на човечеството. Човечеството. Комета с сребърна опашка от светещи имена. Номинации за онези, които разчитат, заснемат, описват движенията на небесните светила и ни разказват за тях. Журналистика в сферата на културата. Раздел «Журналистика в сферата на културата». Здравейте, започва Линия Култура от Пловдив. Владислав Севов. За стойностното и последователно популяризиране в национален ефир постиженията на културата и изкуствата, създавани в Пловдив, чрез предаванията ArtStream, Линия Култура и Култура БГ. За документалните филми, посветени на 75 годишнината на Държавен куклен театър Пловдив и 60 годишнината на Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Мария Луцова Димитрова. За множеството публикации в сайта Пловдив Тайм през 2022 година, представящи многообразието на културния живот и богатия културен календар на града, творческите и културни индустрии, културния туризъм и публикации, свързани с опазване на културното наследство. Иван Коджабашев. За пловдивския фотоанах 1000 уловени мига от живота в града под тепетата. Наградата ще връчи актьорът от Драматичен театър Пловдив Ивайло Христов. Добър вечер! За мен е изключителна чест, привилегия и удоволствие да връча награда Пловдив в категория журналистика в сферата на културата на Владислав Севов. Благодаря. Много благодаря. Откровен да съм и в такова обкръжение сред номинациите. Фотографиите на Иван Коджабашев са епохални. С Мария Луцова сме толкова взаимно съпричастни, че сигурен съм, всеки би се радвал повече, ако другия вземе наградата. Сега съм с по-малка радост, но какво да си прави? Няма да предлагам ротационно да си сменяме наградата, но ще отбележа, че тя е още за Иван Палейков, за Ангелина Маринова, Камен Коларов, Десислава Шишманова, целият екип на БНТ Пловдив, целият екип на предаването Култура БГ. Знаем, телевизията не е занимание самотно. Благодарен съм, че съм част от този екип и тази телевизия, единствената национална телевизия, в която разговорът за култура може да бъде пълноценен и така трябва да бъде. И при това не само в вариант съзерцаване на пейзажа, но и занимания с по-проблемни теми. Успех на всички номинирани и неноминирани и да преживеем ползотворно и красиво утрешния, както каза господин Сърдан, в български празник. Благодаря ви. Дами и господи, аплодисменти да посрещнем един от представителите на новото артистично поколение на Пловдив. Представяме ви Филип Василевски, на 9 години от класа на Анелия Станева в музикално училище Добрин Петков, който ще изпълни мазурка от Хенрик Виенявски. Наруява Владимир Стефанов. Thank you.
Влюбен Зидар организира поетичен конкурс за възпяване на любимата му Ангелина. Строфи и рими ще трябва да изградят кулата, в която мъжа иска да заключи сърцето на изгората си, за да сбърка и той на свой ред. Любовта не е вграждане на любимата в темела на собственият ти мъжки паметник, а разграждане на хоризонти. Не е вакуум, в който двама души си дишат въздуха, докато посинеят, щастливи и бездиханни в гробницата на измамната си вечност, а и на сигурен материал е избрал Зидарят. Стиховете са крепости, които не спират ничия войска. Завоевателите влизат в тях и заживяват като в свой роден дом. Номинации за онези, които създават видимите белези на цивилизацията ни. Категория архитектура и естетизация на градската среда. Раздел архитектура и естетизация на градската среда. Архитект Петко Костадинов, архитект Русица Митева, архитект Ангел Чуруков, архитект Иван Костадинов, Арко Студио ООД, за реставрацията и реновирането на градска художествена галерия Пловдив, улица Съборна, 14А. Архитект Иван Щерев, инженер Борис Алексиев, архитект Галя Кръстева, Майя Мартинова-Кютова, Никола Стоянов, архитектурно-дизайнерско студио ЕООД, за експонирането на археологията, реставрацията и реновирането на сградата на улица Отец Паисий номер 13, хотел Вила Флавия. Наградата ще връчи актьора от Драматичен театър Пловдив Димитър Банчев. Добър вечер на всички. Наградата отива при архитект Петко Костадинов, архитект Русица Митева, архитект Ангел Чуруков и архитект Иван Костадинов. Арко Студио ООД. Честито! Уважаеми дами и господа, липсва Иван Костадинов от нашата компания. Искам да започна с благодарности, разбира се, към професор Мария Шнитер, която много ревниво пази творенията на своя дядо и за нас е огромна чест да попаднем в нейното полезрение, както и на големия актьор Недялко Славов. Тази задача от нея 8 години от нашата творческа биография, през които ние се сблъскаме с всички проблеми на времето, като започнем от дефицита на добри изпълнители, до държавната бюрокрация. Ако някой е одобрявал проект, съгласувал проект в Националния институт за памет на културата, може да прецени какво ни е коствало нашите проекти за третия етап от реновацията на сградата. Ходиха 7 пъти в този институт. И заслугата за това е главно директора на художествената галерия, господин Красимир Линков. Още нещо има, което дължим на него. И това е обстоятелството, че това е единствената сграда, може би, от новата история на Пловдив, която е завършена в рамките на бюджета, предвиден с количествено-стойностна сметка. И нещо повече, беше реализирана икономия от 170 000 лева, която ще бъде вложена в четвърти етап, който ще бъде най-интересен етап. Това е амфитеатъра в подножието на църквата Свети Димитър, който започва да се строи скоро. Иска да кажа някои думи за Йосиф Шнитер, който беше така нашия куир през цялата тази драма, която преживяхме 8 години. Питал съм се винаги какво води хора като него и като Люсиен Шевалас в Инград, като Пловдив, в края на 19 век.
Те идват от центъра на Европа, индустриална Европа, и остават тук завинаги. Това е красотата на този град, невероятна, която ние през техните очи трябва да преосмислим. Това е съзнанието, че между хълмовите има перспектива за един модерен, съвременен европейски град. И ако днес се движим по нашата пешеходна главна улица, заслугата е най-вече на архитект Йосе Шнитер. Това е най-хубавата пешеходна зона в Европа по отношение на мащаба, по отношение на романтиката и спокойствието, което от нея. Извинете ме. Благодаря на всички за вниманието. Всяка година по Коледа човек трябва да отвори вратата към тялото си и да се изгуби из Млечния път. Трябва да тръгне да търси сам цялата своя изгубена любов през годините. Защото какво е човекът, ако не е един изгубен плач сред звездите? Защото какво е животът? Защото какво е любовта, ако не е една голяма планина, която нашите напразни очаквания са превърнали в пясък? И когато човек тръгне обратно към тялото си, той трябва да се моли да намери вратата отворена. Номинации за онези, които с музиката си създават пътеката, по която се връщаме в себе си. Категория музика. Раздел музика. Яна Дели Радева. За концерта с музика на Габриел Форе, Реквием и песни. Ивайло Михайлов и професор доктор Людмил Петков за благотворителния концерт «Всеки може да бъде щастлив» за щастлив и пълноценен живот на децата с синдром на Даун. Blue MLD Мирослава Кацарова за концерта на Йълдъс Ибрахимова в рамките на Пловдив Джаз Фест 2022 година. Наградата ще връчи актрисата от Драматичен театър Пловдив, Русалина Чапликова. Добър вечер. Наградата се присъжда на Ивайло Михайлов и професор доктор Людмил Петков. Добър вечер. Благодаря за номинацията на Ваня Трингова. Искам да благодаря също на депутата Йордан Иванов, който продължи традицията на нашия кмет Здравко Димитров в областна управа да има камерна зала, каквито всички ние, които се занимаваме с изкуства, знаем, че липсват в нашия град, за съжаление. Искам да благодаря и на тази конкуренция приятелска. Искам да посветя тази награда на един много специален човек, баща ми, професор Трифон Михайлов, който преди 50 години идва в Пловдив за основаването на стоматологичен факултет, за да мога днес аз да се нарека горд пловдивчанин. На всички тези, които идват в нашия град, прииждат в нашия град, хора, които работят за неговото развитие, за неговото процъфтяване на най-толерантния град Пловдив.
Уважаеми дами и господа, искрено съм развълнуван от тази почетна награда. Радвам се на високото ниво на конкуренцията на нашите прекрасни колежки, които бяха номинирани заедно с нас. Това я прави още по-ценна за мене. Бил съм на място на публиката, бил съм като концертиращ пианист тук, но сега трябва да споделя, че съм най-развълнуван и смятам, че това е знак, бих го нарекал, на почетния легион на пловдивските творци, към който вече се включихме и ние с прекрасният тенор Ивайло Михайлов. Благодаря ви и честит празник! Жена в кома роди и проля сълза, щом чу по монитора сърдечната дейност на детето си. По тази тънка сребърна следа, 21-годишната италянка ще се върне обратно при своето дете от дълбоките пространства на съня. Като една Ариадна, тя ще навива нишката на хоризонта, ще придърпва сякаш спъпна връв малкото свидно телце към сърцето си. Майката и нейното дете. Две сребърни сълзи под дългите мигли на сънищата. Номинации за онези, които държат сълзата и смеха в шепата си. Категория театър. Раздел театър. Трябва да ти кажа нещо! Хайде, кажи! Ивомир Игнатов Кени, учредител на фондация Red Nose и Театър Хенд. За представлението «Една голяма, седем малки» – абсурдна комедия за изкуството, войната и други тревожни отклонения. Значи, много се харесваме! Свирете, господа! Възторгът от любовта трае само миг! Тъгата цял живот! Драматичен театър Пловдив. За театралния спектакъл «Солунските са заклятници». А хората си пътуват по света. Пътуват, пътуват. Едни отиват, други се връщат, но всички са еднакво недоволни. Наградата ще връчи актрисата от драматичен театър Пловдив, Мария Генчева. Добър вечер, госпожи и господа, честит празник! А сега да отворя плика и да видим къде отива наградата за раздел театър. Наградата идва в драматичен театър Пловдив за спектакъла «Солунските са заклятници». Добър вечер. Не се смейте отзад, защото вие сте виновни да получим наградата. Уважаеми дами и господа, за мен е голяма чест да получим тази награда. За мен е голяма чест, че тази награда е награда за всички, които работят в този театър. Тази награда е за всички наши зрители. Тази награда е за хората, които ни помагат. За всички институции, които ни помагат. Тази награда е за духа на Пловдив. Кени, благодаря ти, че те има. Благодаря на всички институции културни в Пловдив. Уважаеми дами и господа, аз знам, че вие се гордеете с тях. Благодаря ви за това. Сега да не забравя да кажа най-важното и това е благодаря на хората, които създадаха този спектакъл, на Стайко Мурджев, режисьора на този спектакъл,
на Никола Налбантов, сценограф, на Петър Дундаков, на всички прекрасни актьори в тази трупа, на този театър, драматичен театър Пловдив. Благодаря ви, колеги! Моля да посрещнем с аплодисменти Пресияна Наневска, солистка на формация за автентичен фолклор Куклици с художествени ръководители Виолета Щерева и Румен Монев, която ще изпълни песните «Бекиро ли бе Бекиро» и «Малеле стара майчинко». За първи път в Македония присъдиха сърце на 41-годишния Аце Стойковски. Крачи света балканския човек. Пие като че ли се моли. Вярва като че ли се шегува. Сбива се със съседа като че ли му дава хляб. Нож вади и върху ножа танцува. Влюбва се като че ли умира. Умира като че ли се влюбва. Тъпче земята като облак. Живее сякаш още не се е родил. Толкова сърца е приютил балканския човек. Ще намери местенце и за още едно. Номинации за онези, които умеят да танцуват на ръба на битието. Категория танцово изкуство. Раздел танцово изкуство. Фол...
фолклорен ансамбъл Тракия за концерт-спектакъла «Танците на българина». Балетната трупа на Държавна опера Пловдив за премиерните спектакли «Ана Каренина» на хореографа Лео Муич и «Жени в ре минор» – «Дългата коледна вечеря» на хореографа Радо Поклитаро. Николай Серафимов за хореографията на танцово-театралния спектакъл «Дали е любов». Наградата ще връчи актьора от Драматичен театър Пловдив Троян Гогов. Добър вечер! Честит празник на българския език, българската култура и на българската азбука с предварение. Печелившият в категория танцово изкуство фолклорен ансамбъл Тракия. Честито! Благодаря, благодаря много. За мен е огромна чест да получа награда от името на ансамбъл Тракия за танцово изкуство. И то за един огромен и сложен проект, свързан с 100 годишното отрождението на нашия основател, професор Кирил Дженев. Имахме огромен обем от работа и всички танцори, певици, музиканти се постараха безкрайно, за което много им благодаря. Благодаря на Община Пловдив, на колегите от отдел култура, които ни помогнаха също много по осъществяването на проекта. На телевизията, които заснеха този концерт и той стана достояние на цяла България на връх 6 септември в много гледаемо време. И като казвам на публиката, благодаря на пловдивската публика, без която ние сме неделими без пловдивската публика. Високо оценявам тяхната подкрепа. И честит празник на всички! Има един кратък светъл миг в края на лятото, когато времето спира и човек заживява в щастливото време на илюзиите и надеждите си. Между толкова много думи, между толкова много обиди, човек вдига поглед нагоре и вижда небето, дълбокото небе на август. Там някъде, по светлата пътека на звездите, се крият пропилените празници на човека. От време на време някой празник се спъва и полита надолу към очакващите го очи. Но нали е пропилян празник, си остава само една падаща звезда. Номинации за онези, които могат да виждат и отвъд небесата. Категория изобразително изкуство. Раздел изобразително изкуство. Георги Щърбев за юбилейната живописна изложба «Недовършени сезони». Борис Стоилов за изложбата илюстрации «Борис Стоилов на 60 години, 30 посветени на илюстрацията». Наградата ще връчи актьора от Драматичен театър Пловдив Красимир Василев. Добър вечер, уважаема публика, и честит празник. А повод за радост ще има Борис Стоилов. Здравейте! За
За съжаление, баща ми е възпрепятстван да присъства и да сподели емоцията си с вас. Мога само да ви представя неговата емоция чрез мен. Благодаря на организаторите, благодаря на лауреатите, номинираните. Честит празник утре и от мен и хубава вечер. Имало едно време континент, наречен Европа, който плавал тържествено като Титаник и с океана на живота. Някъде около него, мрачен като айсберг, се носил и един балкански полуостров. На кораба танцували и живеели щастливо. Айсбергът ставал все по-мрачен. Накрая айсбергът и корабът се сблъскали. Корабът потънал, а айсбергът отплавал да се топи в по-топли води. Номинации за онези, които и от корабокрушение ще направят художествен факт. Категория аудиовизуални изкуства и фотография. Раздел аудиовизуални изкуства и фотография. Елена Панайотова и Атанас Кънев за фотоизложбата «Далеч от Африка». Наградата ще връчи актьорът от драматичен театър Пловдив Тодор Дърлянов. Здравейте! И да видим сега при кого отива наградата. Елена Панайотова и Атанас Кънев. Може ли аз да държа наградата? Елена ще говори. Защото е тежка, Димчо. Благодаря много ми. Това е Атанас Кънев, както разбирате. Аз съм Елена Панайотова. Много благодаря. Голямо вълнение да можеш да обиколиш света, да работиш 6 години с артисти, с деца, да правиш ни неща в Кения, толкова далече от родния град, да се върнеш, да можеш да го споделиш чрез фотографията и да получиш награда за това. Изключително благодаря на Градска художествена галерия Пловдив за доверието и тоталната подкрепа, на Атанас Кънев за съвместната ни работа, един приятел от детство, освен и прекрасен артист. И бих искала да ми позволите да посветя тази награда на един човек, който вече не е между живите. Той е любимия ми фотограф, дългогодишен директор на държавно предприятие фотография. Това е моя баща Панайот Панайотов. И искам да ви споделя в какво вярваше той. Две неща. Че фотографията може да разказва уникални истории и че няма по-красив град от Пловдив за живеене в целия свят. Така че благодаря ви и честит празник. Благодаря и честит празник на всички. Капитан обикаля сам 14 години из Бермудският триъгълник с надеждата извънземни да го отвлекат. Той не търси нови географски открития, непознати континенти и острови не го мамят с песента на сирени. Завръщането в родината не го блазни. Той чака извънземните. Вятърът надува платната на лодката. Изсушената морска сол белее по кожата. Очакването не загасва в очите му. Така пътува човек към своята мечта. Или към своята идея. Без да знае дали тя няма да се спусне с вълшебна колесница със сребърни коне и да го повдигне. Може би само с нокът нагоре, но и това е достатъчно. Важното е човек да бъде там, където слизат небесните коне. Номинации за онези, които не само чакат, но и дочакват извънземните. Категория съвременни мултижанрови изкуства. Раздел съвременни мултижанрови изкуства. Евелина Кьосовска-Костолова и Веселин Бойдев, художествени ръководители на творческа лаборатория «Съвременни технологии и кукления театър» за експерименталната творческа лаборатория «Съвременните технологии и кукления театър. Граница». Фондация «Про Либрис».
за интерактивната изложба «Книгата от камъка до пиксела». Фондация «Едно за култура и изкуства» за спектакъла «Дракони» в рамките на фестивала One Dance Week 2022. Наградата ще връчи актрисата от Драматичен театър Пловдив Елена Кабасакалова. Добър вечер, честит празник! Награда Пловдив печели фондация Pro Libris. Добър вечер! Изключително съм развълнуван получаването на тази награда и от името на фондация Pro Libris. Благодарим на всички, които ни подкрепиха в нашето пътешествие да привърнем света на книгата в един различен разказ, в едно представление, в изложба, в емоция и да се свържим по нов и неочакван начин с нейните бъдещи читатели, които могат да я преживеят спонтанно и от сърце. Това е наша мисия, с която ние години наред сме тръгнали да градим нови отношения с публиката, с читателите и да създаваме едни приятни емоции, защото книгата е нещо по-голямо от предмет, който може да държим в ръцете си. Тя е по-голяма дори от самия живот и тя е нещо, което осмисля нашето цивилизационно съществуване. Благодарение на нея, на това дърво на живота, ние предаваме знанието си напред към следващото поколение. Ние излизаме от тясната рамка на всекидневието и се потапяме в магията на въображението. И се докосваме до онази дълбочина на човешките прозрения, които дават нови хоризонти, нови парадигми на нашето съществуване. Книгата е живот, книгата е дърво на живот. И не случайно, и сега е момента да споменем именно за това, буквата е свързана с бук, нали, дърво, вижте на английския същото. Това е дърво, в което древните предци, които още са били безкнижни, безбуквени, са дълбали своите риски и магични знаци, за да могат да се свържат с природата, с света, с живота. По-късно, и това е така поклона към именно нашите първоучители, са създадени тези нови магични графеми, които ни даряват със смисъл. Считам, че книгата е повече от знание. Тя е самия живот и надявам се нещо повече от това, което традиционно сме смикнали да правим. Благодаря ви за наградата. Приятен празник, светли емоции в утрешния ден. Благодаря ви. Моля, посрещнете с аплодисменти Християна Сабова от класа на Светлана Косева в музикално училище Добрин Петков, която ще изпълни творба от Фредерик Шопен, Импромптю, Фла мажор, опус 29.
Китайската пустиня Бадайн Дзаран пее и шепти. Поради изтъркването на големи пластове песъчинки до еднаква големина и тяхното бавно слягане, твърдят китайски експерти. Така човек търкаля като млад големите отломъци на страстта, омразата, любовта и болката, и само гръм от търкалящи се камъни го следва. После времето превръща страстта, омразата, любовта и болката в дълбоки пластове песъчинки и тяхното бавно движение в човека се носи из въздуха като шепот. Шепот, разказващ историята на малки песъчинки, които спят и сънуват големи каменни хълмове. Номинации за онези, които дават на песъчинките възможност да сънуват хоризонти. Категория – произведение на изкуството, предназначено за деца. Раздел – произведение на изкуството, предназначено за деца. Национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков за големия детски концерт «Небесни звуци за кавал и струнни» с участието на оркестъра на училището. Диригент Константин Добройков, солист Теодосий Спасов, кавал. Жестоко! Само като разберат, че съм бил аз! Достатъчно! Стига! Прекалихте с шегите! Да, господин учителю! Държавен куклен театър Пловдив за детския куклен спектакъл по Джани Родари «Невидимият Тонино». Наградата ще връчи актьорът от драматичен театър Пловдив – Симеон Алексиев. Добър вечер! Честито на всички наградени. А наградата за произведение на изкуството, предназначено за деца, отива при Нумти Добрин Петков! Добър вечер на всички. Чест и удоволствие за мене да получа тази награда, която е признание за труда на всички деца и ученици от Пловдивското музикално училище и техните преподаватели с подкрепата на техните родители. Искам специално да благодаря на Мила Павлова, която повярва в тези деца. И над 10 години дава сцена за изява в този нейн престижен фестивал «Дни на музиката в Балабановата къща». Благодаря на Теодосий Спасов, който винаги с любов и от сърце идва и свири и контактува с децата. А за диригента Константин Добройков, който си и наш възпитаник, отлетя до чужбина Америка, учи, завърши и пак се върна в родния Пловдив. От сърце му благодаря. Благодаря на публиката, благодаря на Пловдив. Да, това са децата на Пловдив. Бъдещето пред нас. Честит празник! Преди 11 години в Международен фестивал «Дни на музиката в Балабановата къща» създадохме голям детски концерт и за мен е изключителна радост, че неизменна част от него са възпитаниците на това изключително национално училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков. Бих искала да благодаря на неговият невероятен директор, госпожа Нели Попова, която с нейната отдаденост, неуморен труд, талант, човещина е истински двигател и сърце на това
наистина изключително училище. И както сподели след концерта Небесни звуци за кавал и струни, Теодоси Спасов, когато с обич и възхищение наричаме кавалчия номер едно на планетата, неговите думи бяха, когато видя блясъка в очите на тези млади музиканти, с които свири и вълнението им, ми порастват криле и съм невероятно щастлив. А аз съм невероятно щастлива, че наградата отива при тези млади, талантливи музиканти, защото те са бъдещето на България. Българин разкри, че сънуването е като танц. Една крачка към събуждането, две към заспиването. Логично е наш човек да направи епохалното откритие. 1300 години ние сънуваме в ритъма на българското танго. Една крачка напред, три назад. А ако се разсеем, вместо три крачки отстъпваме 30 години. Или 300. Зависи от страстта на партньора ни. Един път се събуждаме, три пъти заспиваме. Без да правим разлика. Номинации за онези, които чрез памета ни предпазват от това да стоим на едно място. Категория опазване на културното наследство и съхраняване на паметта. Раздел опазване на културното наследство и съхраняване на паметта. Красимир Линков. За заданието и инвестиционния контрол при проектиране и извършване на цялостна реставрация на сградата на постоянната експозиция на Градска художествена галерия на улица Съборна, 14А в Стария град. Подновяване на постоянната музейна експозиция. Регионална народна библиотека Иван Вазов. За изкуство и обществено пространство. Проекти за монументално-декоративна живопис на пловдивски художници от колекциите на Пловдивската народна библиотека. Двоезичен албум, пътуваща изложба и уебсайт с градски маршрут на реализациите. Коми Хрис ООД. За реставрацията и консервацията на сградата на улица от Еспаисии номер 13, хотел Вила Флавия. Наградата ще връчи заместник кмета по култура, археология и туризъм, господин Пламен Панов. Добър вечер и от мен. Първо, позволете ми по случай идващия 24 май да се поклоня пред всички тези, които продължавате да изпълнявате успешно мисията да образовате, да ни удохотворявате, да ни радвате, да ни усмихвате, да ни карате и да плачем, разбира се, от радост. Благодаря ви за това, което правите, така че първо поклон за вас. Благодаря. От друга страна, много съм щастлив, че мога да връча наградата в победителя именно в категорията за опазване на културното наследство. Защо? Защото ако погледнем Пловдив сред останалите градове в България, има две неща, които ни правят различни за сметка на всеки друг град. Първо, разбира се, с всички творци, с това, което правите, творите, създавате живот в града. Без вас този град ще бъде напълно мъртъв. Това е истината. И второто е за тези, които пазят културното наследство, пазят това ние да усещаме духът на Шнитер, духът на Шевалас, духът на всички цивилизации, които са оставили своята следа тук, жив и възможен ние да го докосваме и да го виждаме. А когато говорим за опазването на културното наследство като мисия, трябва наистина да припознаваме и да виждаме най-добрите в това. И всъщност и трите, които бяха номинирани в тази категория, са изключителни примери. Но днес победителят е само един и виждаме, че е напълно възможно частникът да опазва успешно културното наследство. Така че победителят тази годишната категория за опазване на културното наследство, и с много се радвам, че мога да връча тази статуетка, е Коми Хрис ООД за реставрацията и консервацията на сградата на улица Отец Паисий 13 или хотел Вила Флавия, както вече всички го познавате. Thank you.
От името на ръководството на Коми Хрис искам да благодаря за тази награда и за тази висока оценка. Пътят, който изминахме, не беше лек, доста дълъг, доста години се проточи, но накрая мога да кажа сбъдната мечта. Резултата многократно надмина нашите очаквания, а зад този резултат стои трудът на много хора. Тук е момента от тази сцена да изкажа благодарност на първо място към семейството си, към половинката си, която заедно изминахме целия този дълъг път. И разбира се, на следващо място преките участници. Това са архитект Иван Щерев, архитект Галя Кръстева, археолог Майя Мартинова-Кютова, реставратора Никола Стоянов, скулптора Огнян Читаков и още много-много други професионалисти, посветили живота си, професията си на културата и изкуството, които допринесаха Вила Флавия да се превърне в едно магическо място с незабравим дух. Благодаря още веднъж на всички. Околосветски пътешественик, прекъснал обиколката си от тъга. Носталгия по тесните хоризонти, народното стегнала слепоочията му и неговите героични усилия секнали. Така човек винаги мечтае да обиколи сърцето си и то да му се стори свят за завладяване. А винаги е обречен да живее в центъра му и да се чувства като затворник. Сърцето – крепост, която не даваш на врага и която не можеш да напуснеш. Номинации за онези, чието сърца са крепости, в които живеем. Категория специална награда Пловдив за изключителни постижения. Специална награда Пловдив за изключителни постижения и цялостен принос. Димитър Райчев за творческата му дейност за съхраняване паметта на Пловдив като автор и съавтор на документални албуми, сборници и книги, показващи архитектурното развитие на града през 19 и 20 век, както и цялостната промяна на града от освобождението през 1878 до 1944 година и наши дни. За колекцията му снимки, документи и сведения, датиращи от 1875 до 2004 година, които представят живота на пловдивските индустриалци, търговци, комисионери, предприемачи, занаятчии и банкери, както и на целия мултинационален блясък на вековния Пловдив. Винаги ме е движило това желание да покажа на хората това, което аз съм видял в онези години. И в моите години, и преди това, и след това, защото Пловдив е един много древен град и пловдивчани трябва да се гордеят, че живеят в този град. И че имат тая привилегия да бъдат в този уникален град. Наградата ще връчи кмета на община Пловдив, господин Здравко Димитров. Дами и господа, добър вечер. Позволете ми първо да приветствам всички участници, победителите. Изчакай малко. Нямаш търпение. Заповядай. Заповядай. Всички вие, благодарение на които Пловдив е неповторим. Пловдив наистина е една духовна крепост. Това го дължи на вас, на поколенията преди вас. Именно тук за първи път е празнувани празника, не случайно, на Кирил и Методий 1851 година. Пловдив има дух,
който други градове го нямат. И това е благодарение на всички вас, на творците, които работят в града, на всички ни. Благодаря ви. Както разбрахте, той вече е пред мене за цялостно творчество. Специална награда. Димитър Райчев, както го знаем мимо, особено ми е приятно. Високо ценя това, което правиш. И то в годините с голямо упорство. Не случайно има хора, които го мислят, че работи в библиотеката. Понеже, когато има нещо да върши, той всеки ден е там. Да си жив и здрав. Още много години. Това, което го правиш, това остава. Наистина, за хората, които идват след нас, да видят града, какъв е бил, какъв ще им го оставим. Заповядай, жив и здрав да си. На мен малко ми е високо. Скъпи приятели, току-що кмета ми каза да бъде малко по-бърз. Ще се постарае, но искам да ви кажа, че започнах много отдавна, в началото на 2000-та година, в един приземен етаж на Велико Търново 1. Аз живея на 15 и докато сканирах първите снимки, направих цяла пътека напред-назад по тротуара, която пътека по-късно ме изпрати към историческия музей при моя приятел Стефан Шивачев. По-късно тая пътека ме изпрати в Държавния архив при моята приятелка Нели Петрова, която е тук. После тая пътека ме изкара до библиотека Иван Вазов, при моите приятели, покойната Радка Колева, сегашния директор Митко и при главния библиотекар Петко Георгиев, който е тук между нас. Пътя ни беше лесен и бих могъл да кажа, че от двете страни на тая пътека имах приятели, които ми помагаха и в снимков материал, и в текст, и в какво ли не, защото моите книги са документални с много-много цифри, дати и така нататък. Искам безкрайно да им благодаря на тях, защото без тях нямаше как да направя това, което съм направил. Искам да благодаря на моята съпруга Мария, която също винаги е била до мен, на двете мои прекрасни деца, които са ми помагали също, Ралица и Радост, винаги са ми давали кураж, но най-вече искам да благодаря на моите двама приятели, с които от началото работя тези 20 години. Това е доцент доктор Александър Гьошев, който току-що получи наградата Пловдив, за което аз съм безкрайно щастлив. И на инженер Стефан Немцов. Ние тримата, продължение на 20 години, направихме това, което вие можете да държите и в ръцете си. Всичките тези книги и всички тези албуми. Накрая искам да завърша с думите на патриарха на българската литература Иван Вазов, когато той 1920 година става почетен гражданин на Пловдив. Той държи една тържествена реч. И в края на неговата реч той казва: като пловдивски гражданин и по право, и по душа, викам възторжено: слава на Пловдив! Слава на Пловдив и от мен! Благодаря ви! Благодаря ви! Дами и господа, за нас, работещите в Драматичен театър Пловдив, бе чест да сме домакини на годишната церемония по връчване на награди Пловдив. Честит празник, творци и създатели!
Честит празник и от малките музиканти от музикална къща Дивизи, хор Детска китка, музикално училище Добрин Петков и децата от СНСТ, Детска къща и Майка Тереза. Show.